трети ден на траур в българската армия след авиокатастрофата в Граф Игнатиево. Единственото учение на НАТО Steadfast Foxtrot 2024 се проведе от 11 до 14 септември в многонационалния щаб на Алианса в германския град Улм. 720 000 ученици прекрачиха училищния праг. Добър вечер, вие сте с централната емисия новини на военния телевизионен канал. Аз съм Антуанета Илиева. Трети ден на траур в българската армия заради смъртта на двамата военни пилоти, майор Петко Димитров и старши лейтенант Вецислав Дункин в авиобаза Граф Игнатиево. Двамата загинаха в петък по време на тренировачен полет с учебно-боен самолет Л-39. Поради трагичния инцидент, авиошоуто беше отменено и бе обявен тридневен траур. Знамената на сградата на Министерството на отбраната трети ден остават спуснати наполовина в знак на почит към пилотите майор Петко Димитров и старши лейтенант Венцислав Дункин, загинали при катастрофата на учебно-бойния самолет Л-39. С заповед на министъра на отбраната Атанас Запрянов, дните 14, 15 и 16 септември са обявени за дни на траур в Министерството, Българската армия и в структурите на пряко подчинение на министъра на отбраната. Забранено е провеждането на празнични мероприятия, а планираните се отменят. Назначена е съдебно-медицинска експертиза, която трябва да изясни причината за катастрофата. При извършен оглед на место происшествието беше открита черната кутия на самолета. Иззета е цялата документация, свързана с планирането и осъществяването на полета, както от авиобаза Граф Игнатиево, така и от базата в Долна Митрополия. Три са работните версии за катастрофата – пилотска грешка, техническа неисправност или неправилно зададена команда. Президентът Румен Радев коментира, че е редно да се изчакат заключенията на компетентната комисия за авиокатастрофата на Граф Игнатиево с учебно-бойния самолет, при която загинаха двамата пилоти. Той смята, че трябва да се анализират много фактори. Искам да изкажа още веднъж своите съболезнования към семействата, близките и колегите на загиналите лица. Огромна загуба за всички нас и за българските военно-въздушни сили. Но искам да призова и вас, медиите, да не се допускат политически спекуланти и самозвани експерти, които никога не са влизали в самолет, да манипулират общественото мнение за катастрофата, да се самовъзбуждат и вживяват в ролята на прокурори и съдии. Редно е да изчакаме заключенията от работата на компетентната комисия и тогава да се спекулира, тогава да се коментира. Но вие като професионалист, като човек, който е видял и кадрите, и всичко, което се е случило до сега, каква е вашата версия, какво е вашето виждане като професионалист, ви питам, какво се е случило? Много са хипотезите, но това, което се вижда от едно видео, не може в момента да доведе до някакви реални достоверни заключения, какво точно се е случило. Изключително много фактори трябва да се анализират и аз съм сигурен, че те ще бъдат анализирани. А вие ли сте съгласувана опасната фигура с вас преди да бъде изпълнена? Беше ли съгласувана фигурата? Не ми задавайте тъпи въпроси, изобщо има си план и той е на ВВС, на Министерството на отбраната, какво и как се прави. Успешно приключи участието на формирование от първа група специални сили от състава на съвместното командване на специалните операции в многонационалното учение Орион 24 в Република Гърция. За поредна година формирование от специалните сили на българската армия взе участие в ежегодното многонационално учение Орион 24. По покана на командира на гръцкото командване специална война, генерал-лейтенант Прокопиос Мавраганис, командирът на СКСО, генерал-майор Явор Матеев, присъства на деня за високопоставени гости на учението Орион 24, който се проведе на 12 септември в област Западна Атика, военно летище Мегара. Участниците в учението демонстрираха съвместни действия на сухопътна, морска и авиационна тактически групи за специални операции. Демонстрациите завършиха с парашутен скок с националните флагове на участващите в учението държави.
Единственото учение на НАТО Steadfast Foxtrot 2024, фокусирано върху осигуряване, укрепване от сили и устойчивост, се проведе от 11 до 14 септември в многонационалния щаб на Алианса в германския град Улм. В учението участваха представителите на командването за логистична поддръжка. В учението в германския град Улм взеха участие подполковник Явор Младенов, главен експерт в отдел операции и подготовка, майор Пламен Христозов, старши експерт, а от дирекция логистика подполковник Григор Димитров, главен експерт. От военно-медицинска академия участва старши лейтенант Женя Койнова, асистент в катедра военна медицина. Учението тества наскоро адаптираните регионални планове, като фокуса бе насочен към регионален план Юго-Исток и включва за първи път медицинска игра за управление на потока от пациенти и ефективна медицинска евакуация. Около 720 000 ученици прекрачиха училищния праг на днешния първи учебен ден. От тях 58 000 са първокласници. Вратите за учениците днес отвориха над 2300 училища в цялата страна. Голямата новина за тази учебна година е, че за първи път са осигурени безплатни общообразователни учебници за децата от 8 до 12 клас за тази учебна година. До този момент безплатни бяха учебниците само за учениците до 7 клас. Над 92 000 учители и специалисти ще работят в детските градини и в училищата в цялата страна. Министърът на образованието и науката професор Галин Цоков поздрави учители, ученици и родители за началото на учебната година. Днес, в началото на новата година, се обръщам към всички вас, учители и просветители. Бъдете горди с труда си, пазете традициите на българското образование и постоянно го съвременявайте, като взимате най-доброто от миналото и бъдещето. Учете децата да обичат родината и да познават света около себе си. Само така ще могат да го покорят. В някои от учебните заведения ремонтите ще продължат и след днешния първи учебен ден, но това няма да попречи на нормалното откриване на учебната година, уверяват от Министерството на образованието. През новата учебна година в 396 неделни училища в 43 държави ще се изучава български език и литература, история и география на България. И ще се реализират проекти, свързани с българската история и култура, съобщават още от Образователното министерство. Вие сте с новините на Военния телевизионен канал. Остава да видите. Еврокомисарят Тиери Бретон подаде оставка от Европейската комисия. Украина съобщи, че е помолила ООН и Международния комитет на Червения кръст да проверят ситуацията в зоните на руската област Курск, превзети от Киев. Украинската армия хвана руските войски неподготвени, когато атакува региона на Курск на 6 август. Тя продължи да напредва навътре в руската територия и завзе десетки села и градове. Инструктирах Украинското външно министерство официално да покани ООН и Международния комитет на Червения кръст да се присъединят към международните усилия в Курска област. Украина е готова да улесни работата им и да докаже придържането си към международното хуманитарно право, заяви външният министър Андрий Сибига. Украина се старае за да представи армията си в различна светлина в сравнение с руските сили, които са окупирали около 20% от украинската територия. Още в първите дни на Курската операция украинските отбранителни сили, като цивилизована европейска армия, демонстрират висок професионализъм и пълно спазване на принципите на международното хуманитарно право, каза външното министерство. Но Москва осъди офанзивата, която накара 150 000 руски цивилни да се евакуират. Съобщението идва в момент, когато председателят на Международния комитет Мирьяна Спулярич пристигна в Москва за планирано посещение, за да проведе дискусии по редица въпроси. От самото начало Русия настоява, че ще изгони украинските войски от региона. Изглеждаше, че е в застой до миналата седмица, когато заяви, че си е върнала части от Курска област. Втори случай за по-малко от 3 месеца, при който екс-президентът на Съединените щати Доналд Тръмп става обект на предполагаем опит за убийство, разтърси кандидат президентската кампания в Америка. Случаят този път се разиграл, докато Тръмп е играел голф във Флорида. Американската компания Secret Service се занимава с това как да осигури безопасността на Тръмп по време на кампанията му в цялата страна, при която той провежда митинги, които често привличат хиляди хора.
Сравнително по-малко внимание беше отделено на охраната му, когато екс-президентът не е на събитие и често се намира в собствените си клубове и имоти. Фактът, че в периметъра на игрището има места, където играещите голф, включително Тръмп, са видими за тези, които стоят зад оградата, отдавна е известен на правоприлагащите органи. Докато Тръмп беше президент, фотографи от американски медии често успяваха да заснемат негови снимки на зелените площи, като намираха пролуки в храстите. Екс-президентът често обядва и провежда срещи там между голф-рундовете. Президентът на Съединените щати Джо Байден и вице-президентката Камала Харис бяха информирани за случилото се и всеки от тях направи изявление, в което осъди политическото насилие. Бившият президент Доналд Тръмп е в безопасност след това, което според ФБР изглежда като опит за убийство, докато играе голф. Преди два месеца беше извършен друг опит за убийство по време на митинг в Пенсилвания. Френският еврокомисар Тиери Бретон подаде оставка от Европейската комисия. Влиятелният политик, отговарящ за вътрешния пазар на Съюза, заяви, че председателят на Европейската комисия Урсула фон дер Лайен е оказвала натиск върху неговата родина Франция да предложи друг кандидат на негово място. Бретон съобщи за това в писмо, публикувано тази сутрин, в което се казва, че е разбрал за това предполагаемо лобиране преди няколко дни, докато фон дер Лайен е поставила финалните штрихи на новия състав на Европейската комисия. Очакваше се французинът да получи ключов ресор в предстоящата комисия, говореше се и за поста заместник-председател. Преди няколко дни, в последния момент от преговорите за състава на бъдещата комисия, вие помолихте Франция да отегли името ми по лични причини, които в нито един случай не обсъдихте директно с мен, и предложихте като политически компромис уж по-влиятелен портфел за Франция в бъдещия състав на Европейската комисия. Сега ще ви бъде предложен друг кандидат, написа Бретон. Французинът заяви, че за него е било чест да работи през последните 5 години като комисар по въпросите на вътрешния пазар над националните и партийните интереси. Въпреки това, в светлината на тези събития още едно свидетелство за съмнително управление. Стигнах до заключението, че не мога повече да изпълнявам задълженията си в комисията. Ето защо подавам оставка, добави Тиери. Това бе по-важното до този час. Останете с нас, следват прогнозата за времето и спортните новини.